Здравейте, приятели на канала Easy and Good Cooking. По случай наближаващите именни дни, днес реших да приготвя снежен покрив. Сладкишът има много имена, но това име като че ли най-много ми допада и също така в синхрон с времето. При мен днес вали силен сняг. Затова се сетих за този сладкиш и реших да го приготвя. Основата на сладкиша е от сметана, която току-що разбих, бели и кафеви бисквити и 2 банана. Приготвя се изключително лесно, резултатът е много ефектен и винаги се сещам да го правя, когато ще ми идват гости или когато искам нещо набързо да приготвя или по случай някакъв празник. Приятно гледане! Когато си останал в къщи и не си на работа, ето вижте за каква красота става въпрос. Страхотен сняг, не знам дали сте вижда добре на екрана. Много хубави снежинки. И така да се залагаме за работа и да видим какво ще излезе. Очаквайте крайния резултат. И така, приятели на канала Easy and Good Cooking, в момента подреждам нашият покрив. Ето, редувам бели и кафеви обикновени бисквитки. По средата ще сложа банани. След това ще покрия цялото руло с сметана. Така изглежда конструкцията на покрива. Ето виждате, подредила съм бели и кафеви бисквитки, като идеята е да имаме 5 реда и в средния ред ще наредим банана. Ето вижте, приятели, какво стана. Бананите излязоха късички за моето руло. Вкъщи имам само 2 банана, не ми се излиза навън, студеничко е. И така реших да заместя бананите с 2 шоколадови десерта. Да видим какво ще се получи. Ето, приятели, вижте за какъв разкош става въпрос. Не знам дали на камерата се вижда достатъчно добре. Сега ще го сложа в хладилник, за да стегне достатъчно добре. Най-добре за една нощ. Също така този сладкиш може да бъде замразен и да бъде сервиран в летните дни. Вкусът се получава много интересен, особено когато му прибавите нещо сладко, както аз направих. След като стегне достатъчно добре, ще го украся по мое желание. Разбира се, вие може да го украсите и по ваше, с ядки, сушени плодове, шоколад, шоколадови пръчици или каквото ви хареса. Благодаря, че гледахте с мен това видео и до нови сладки срещи!